ЦСКА направи всичко възможно да не замръзне на изкуствения терен в Правец, където днес се проведе втората си предсезонна зимна проверка срещу участника от западната В група Спортист Своге. 6-0 бе най-малкото, с което можеха да се разминат спортистите от Своге. Ако още малко по-сериозно бе поднесъл своите атаки Спас Делев, то 4 гола, които отбеляза, можеха да бъдат поне двойно повече. Преди развитието на самият двубой, състава, с който започна днес Милен Радокалов. Доста редуцирана група, едва от 14 футболисти, а първите 11 бяха следните: Иван Караджов на вратата и пред него Румен Трифонов, Костадин Стоянов, Апостол Попов, Иван Банделовски, Борис Галчев, Петър Стоянов, Георги Амзин, Владимир Бахаров, Четин Садола и Спас Делев. През второто полувреме се появиха и Здравко Чевдаров, както и двамата резервни полеви играчи Станко Йовчев и Никола Радулович. Още в 9-та минута Садола вкара хубав гол с глава, прехвърляйки вратаря на Спортист Годжев. Асистенцията бе на Спас Делев. Именно Делев 5 минути по-късно в 14-та направи 2-0. След това доста дълъг период, над 1 час на терена. Не се случваше абсолютно нищо, освен на няколко пропуски на ЦСКА и тотално превъзходство за червените спрямо своя противник. Дойде края на матча и силните минути за Спас Делев. Той вкара втория си гол в 77-та минута за 3-0. Малко по-късно в 82-та Румен Трифонов асистира на новопривлеченият Станко Йовчев за 4-0. До края на двубоя имаше време само за още две попадения на Спаса Делев в 84-та и 87-та минута. Така Делев обра овациите на малцината фенове на ЦСКА, дошли да наблюдават тази проверка. Още веднъж ЦСКА срещу Спортист Своге. Крайен резултат 6-0. Следващата контрола за червените в понеделник от 15 също в Правец срещу отбора на Чавдар Етрополе. 2 дни по-късно ЦСКА лети за Турция, където ще проведе и основната част от своята зимна подготовка.